защото в стопанството с гръм и трясък влязоха ансамбъл Българе, за да представят един истински вдъхновяващ урок по България. Здравейте, приятели! Ние сме ансамбъл Българе. Днес ние ще ви представим богатството и разнообразието на българския фолклор. Заедно с тези прекрасни момчета и момичета. Седнете, защото ви предстои една разходка през, както ние го наричаме, осмото чудо. След днешната ни беседа, след тази вечер, няма да има тук човек, който да не знае защо България има най-богатия фолклор в ритмично отношение на тази планета. И това е нещо, в което ние сме еднолични, световни, безпрекословни лидери. В музиката в целия свят най-популярният размер е 2/4. Това е музиката на целия свят. Каквото и да чуете, независимо дали е танго, дали е хеви метал, дали е руска честушка, всичко е в тези размери. Разбира се, и ние танцуваме, българите, този размер. И сега нашите момичета ще ви демонстрират едно шовско 2/4. Като ги гледам, как танцуваха и как се радваха и емоцията беше изписана на лицето им, и ще ми да стане да ги рисувам всичките. Целувки на благодарност, че те въплъщават всичките им традиции в една малка шепа, в няколко човека. И това са нашите вождове, нашите вдъхновители. Ние само трябва да ги следваме. Следващия размер по сложност, който е 5/8. При него второто време е по-дълго от първото. И става така. Раз, два. Да го направим. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Петролю капитани. Нашите комите сега да изиграят едно комитско хоро, което е в 5/8 и се нарича Хойнали. От Петричкия край. Айде, комитите, ви сте. Осми го минахме. Идва 7/8. Това е те наречената ръченица. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. От шовския край. Айде, момчета и момичета. Казва се копче. Идваше ми много пъти да стана и да танцувам, но гледайки стъпките им, просто това за мен е невъзможно. Следващия размер е 9/8. Четвъртото време е по-дълго от останалите 300. Раз, два, три, 4, раз, два, три, 4. Варненския кючек. Така се нарича, защото има гагаузско влияние. И понеже това ми е любимия танц, и тъй, че съм се докарал сега тук, макар че съм на преклонна възраст, смятам да се включа и аз заедно с ансамбъл Българе и да демонстрираме един варненски кючек специално за вас.
уникален майстор. Това е най-доброто, което съм виждал. Само направи так, седна так, кипи кръст, гръб. Направо беше уникален. Напълни ми душицата. Аз съм танцувала с българи на една сцена, но съм била много малка. Много пъти ми се искало да бъда като тях. Страхотни са. И може би нищо до тук не ме е карало да се вълнувам толкова, колкото те тази вечер. 13-16. Елено моме, елено моме. Стигаме до 13-16 и си казах, добре, това е вече върха, по-високо от това няма, обаче идва 15-16 и бате колки вече в главата не знае какво случва, какво ще стане, че летат ли вече тук тези танцори, какво ще правят? Очите играят, душата гори, косата настръхнала. Това е емоцията, която може само българския фолклор да продаде. И сега, скъпи приятели, ако мислите, че имаме голямо разнообразие в българския фолклор, искам да ви кажа, че от тук започват смесените размери. При което единият такт е един размер, а следващия такт е друг размер. Такива размери в България има твърде много, в различни комбинации. Звучи като нещо извънземно. И нещо, което не мога да се проследи, за мен е една мистерия. Ще ви кажа, че има още. И имаме хетерометрични редици, в който всеки такт е различен размер. И не се повтарят. Едното е 11 плюс 9, 8 плюс 7, 8 плюс... Сега ще ви изиграем нещо, което никой не може да го пребори какво е, освен, разбира се, ние. И там всеки такт е различен размер. Колкото да се опитвате да пляскате, за да хваните ритъма, няма да може да го направите. Аз се чувствах като някой първолак, който те първо влиза в училище. Хем си мисля, че има богата обща култура, но това е допълнително обогатяване, което трябва всеки да го изпита и да го научи. Ние сме в главната роля на филм за България. Приятели, това е част от размерите на българския фолклор. И тук идва въпроса. Ако един Моцарт, един Бах, Бетовен творят в 2 четвърти, в 3 четвърти, в 4 четвърти, това са хора, които са най-големите в музиката. Как така една баба от Пазарджишко, де чула, че има ноти, и Хал Хабер няма, че има петолиния, и напълно е възможно дори да не може да чете, създава размер 15-16. Създават смесени размери. Създават хетерометрични редици. Как става тая работа? Може ли един случайен народ да направи, и той, когато е лишен от своята свобода, да създаде най-богатия фолклор на тая планета? Защо? Защо ние българите? Пълна загадка. Но трябва да знаем,
че в тази ритмика, щом съществува по този начин, има нещо скрито. И има нещо, което ние днес не знаем какво е то. Ние само го танцуваме, но защо е създадено? Кой го е създал? Преди колко години? Кога? Тук ли? Донесли сме го? Никой не знае. Ето защо много хора казват, че това е осмото чудо. Аз ще ви кажа само едно. Това е България. Българе успяха да запалят в мен нещо, което много време беше угасено, а именно страстта. Страстта към танците, към фолклора. Трябваше да дойда точно тук, за да осъзная какво всъщност ме е липсвало. Значи може би до утре вечер да танцуваме, обаче има колкото искате да ронделни размери. Желаем ви всичко хубаво и до нови срещи, успехи пожелаваме в фермата.